Изпит за 7 кю. Юлиан Николов. Андриан Ангелов. Димитър Калчев. Мартин Йорданов. Денислав Илийски. Калоян Димитров. Стефани Алексиева. Изправете гърба. Шомен. Ей! Върнем се. Сенс. Ей! Сега искам да се подарите на тази линейка тук отпреде. Ето тази линия си ще изправя. Тази посока изправя, да си погледате само вържам. Започваме с въпроси. Стефи, какво означава сенсей? Учител. Окей. За кой е баба? Втори. За кой да спомнява техниката? Камар. Позиция. Айхан. Когато партньорите са в еднаква позиция. Катата дори. Заплатите. Сенсей. Учител. Добре. Сега ще се върнем с малко на въпросите, да ги разпръсна малко, че на някои се паднаха по-лесно, но първо искам да предвидя до 10, като Дени ще започне от 1, Андриан ще продължи с 2, Марти 3, 4, 5, аз ще соча кой да казва следващата цифра направо. Окей? Просто Дени започва с 1. И да стигнете до 10, ако продължава да соча, пак почвате от 1. Ич. Сам. Ши. Кол. Рок. Чич. Пърж. Чу. Аку. Ю. Ич. Сам. Ич. Ни. Сам. Ши. Ю. Чич. Хач. Ку. Чу. Ич. Ни. Сам. Ши. Ю. Рок. Чич. Хач. Ку. Чу. Ич. Ни. Сам. Ши. Кол. Чич. Достатъчно. Така. Какво беше сенсей? А какво беше окей? Това е този, който напада. Втори? Този, който е спомнява техниката. Какво значи тази шанс? Те ще бъде спрямо човек. Какво означава камара? Бойна позиция. Какво означава айхан? Айхамид за това за китата. Айхан ми катате дори беше се каза китата. Само айхан. Когато партньорите са създанали в еднаква Окей, добре. А какво беше катате дори се? Това за китата. А какво беше втори? Този, който спомнява техниката. А какво е айхан митец? Това не е бойна позиция. Какво е значи това за? Бойна позиция. Добре. Имаме две атаки имаме повече от две атаки. За първия изпит трябва да знаете две основни атаки. Едната атака е шумичкия ваза, другата атака е айхан за китата дори. Всеки от вас знае ли какво означава шумичкия ваза и какво означава айхан митец? Да. Искам Стефи и Юлиан извести отпреде и Стефи искам да покаже шумичкия ваза срещу Юлиан. Добре, искам Юлиан да покаже айхан и катата дори спрямо Стефи. Сега връщате се обратно. Денис и Андриан. Андриан и шумичкия ваза атака. Добре, Денис айхан и катата дори. Връщайте се. Не забравяйте атаката, шумичкия ваза искат да стигат до целта, не просто да се отбора на ръката. Никой не знае.
Тук ще научи тя вас. Ай хам ми катата. Калоян заедно с Стефи. Калоян ще дай ай хам ми катата долу. Добре, връщате се. Покажете ми по най-добрия начин, който можете, позицията на сейца. Окей. Ще съм така. Я само се погледнете една крачка вляво. Оренайте, помните ли какво беше? Да, не сгъваема ръка. Бъдете си силната ръка напред. Не сгъваема, разберете, не трябва да сгъваме. Добре. С ще сплащам ръката от това. Сила ръката. Сега. Значи, тук две крачки напред. Гледам, че две крачки назад. Две крачки назад. Две крачки напред. Две крачки назад. Две крачки напред. Две крачки напред. Poco tempo undo. Седнете на земята, ляв крак напред искам да видя. Ич. Ей. Ич. Ей. Ич. Ей. Сам. Чи. Десен. Като ме чуете да казвам сам чи, искам всеки път да сменяте краката. Ич. Ей. Ич. Ей. Ич. Ей. Сам. Ши. До едно коляно се изправя. Ич. Ей. Ич. Ей. Ич. Ей. Сам. Ши. Ич. Ей. Ич. Ей. Ич. Ей. Сам. Ши. Добре. Ич. Ей. Ич. Ей. Ич. Ей. Сам. Ши. Ич. Ей. Ич. Ей. Ич. Ей. Сам. Ши. Бегайте по число така. Майка е Тимокеми. Юлиан тръгва първи към мен.
сменяте ръцете, ще е супер. Андриан. Денис. Мати. Митко. Боян. Широко кайфа. Нели, ти ще тренираш заедно с Стефито. Директор. Ето това. Ето. Заставате. Борислава, искам да тренираш с Калян. Ето това. Ето тази минута. Сам. Ще бъдеш с мен. Малки. Ще бъдеш заедно с Денис. И Юлиан ще бъде заедно с Андриан. И Елажа е тук. Свършим. Разбестам. Гледайте горе-долу на какво място стоите деца, за да не се налага да нещо да правим промени. Сега, Нели, Борислав, Сами, вие само нападате. Вие само нападате и съответно Калоян, Митко и Стефи само изпълняват техника. При вас искам да се сменяте, защото искам да не знам. Така че един път Марко прави техниката, един път Денис. Един път Юлиан, един път Андриан. Разбрахте ли? Слушайте внимателно техниките, казвам ги един път, високо и ясно, откланяйте си ушите, посправете това, което сте чули, това, което знаете. Айхан ми катате дори, коте геши, ура, спасае. Право да ще стана това, не справя се, справя.
Не е достатъчно. Застанете един срещу друг, както бяхте преди малко. Срещна правя малко сме. Искам Андриан да дойде срещу Стефи. Марки отида на място на Андриан. Андриан, идем си. Сам идем тук. Борислава идем тук. Нели идем тук. Андриан се става срещу Стефи. Идеално. Разбрахте да е така, всеки път, че искам така да се мести с всяка техника, да работя с различни партньори. Продължаваме. Що ме научи кия вазе, коте геши, ура, оса. Давай. Достатъчно. Един срещу друг. Сами смени си място с извики, искам да бъде на така още. Айде сега също завъртане. Марти ще отиде в този край, всички други ще имат една позиция на дясно ваше. Значи Вики отида срещу Илиан, Борислава идва тук, Невито идва срещу Митко, Андриан идва срещу Калян. Окей? Що ми научи кия вазе, кокюнаге. Достатъчно. Отиваш чак срещу Стефито. Борислава, Леви, Андриан, продължаваме. Айхан ми катате дори Окюнаге.
Окей, достатъчно. Жълти клон, имате ли си общо? Присова от другия край, Лили, също Юлиан, Адриан, Пасти, Тихи, идеално. Вики, ти имаш ли си общо? А следващите Вики ще сме. Айхан ми катате дори Икьо Омоте. Посай. Айхан ми катате дори Икьо Ура. Посай. Поклонче, на което е поклонче. Всички, които не бяха изпитани, да се седнат в Съюза. Всички останали да станат да седнат в Съюза срещу шамана, както когато изпитали на
Всички се подредите на тази линейка за както започваме и завършваме тренировка.